Продължава в момента. Казваме от ваше име, уважаеми зрители, добър вечер вече на професор Антоанета Христова, политически психолог. Добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. Много напрегната седмица преживяхме. Един много дълъг парламентарен ден. Вашия кратък коментар, дали това ще доведе до така положително развитие на нещата в държавата? Такава прогноза, да, не, няма да доведе... Не категорично, да. Не може да се направи, да. Това, което обаче може да се каже, че навлизаме в много... Все повече се разравят, как да кажа, въглените и се вижда картината, върху която, т.е. основата, върху която стъпваме. Но все някой трябва да ги вади тези за да въглени. Се очертае перспективата, да. Да. Какво имам предвид? Имам предвид, че последната седмица и говоря за особено трите дена на избор на председател на парламента, бяха много формиращи ясни разграничения, стратегии и тактики на отделните политически партии. Защото в крайна сметка нас ни интересува дали съответната политическа партия, която сме избрали и отишла в парламента, е полезна за някого. За някого и за нещо. Да. Така че, и разбира се, в тази полезност, какво е избрала, каква е тактиката и за постигане на целите. Това, което се очерта, показа два много интересни феномена, даже да. Три. Първият е, че е мит, че изборите са произвели същия проблем, какъвто са произвели предишните избори. Тоест, както тези... казваха, получаваме от повечето същото... политолози. Да. Същото ще бъде, както и те в момента продължават да казват, че следващите избори пак същото ще произведат. Да. Няма такава истина. Истината е, че всеки контекст, всеки политически процес, той върви и той е различен в отделните етапи на развитие, произвежда представители в резултат на избори, които представители имат последните избори, например, дадоха различно самочувствие за искане на власт и за мотивиране на власт и за изискване на съответна колаборация от различните политически сили. На едни повече самочувствие, на други по-малко самочувствие. Така че съвсем различна е картината сега от картината преди. Второто нещо, което стана ясно, е, че ясно се разграничиха конструктивни и деструктивни партии. Конструктивизма отиде към по-старите партии. Към тези партии, които имат опит и които могат да разграничат какво се случва в парламента, какво се случва, какви са реалните политически процеси, които трябва да бъдат защитени от отговорни политици и какво на тях лично ще им донесе като негатив, ако продължават с деструктивно поведение. Очевидно, че опита определи избора на обединението на стари партии в името на това поне да стартира парламента с избора на председател. Това така че да. Това беше много ясен и много интересен процес, който трябваше да се види. Деструктивизъм срещу конструктивизъм и то по разделението стари-нови. Разбира се, към новите не трябва да сме несправедливи. Българско възраждане се прибави към старите, но те си имат така една друга закваска, която аз отчитам, защото зад лицето, което е на генерал Янев, стоят все пак хора като Стефан Софиянски, нали, чувам и за други стари политици, които имат сензитивност към процесите. Бивши министри в служебното точно правителство така. И така нататък. И друга. Така, третото нещо, което трябва да се отбележи, за мен е видно, не знам, аз казвам някои неща, които много хора не са съгласни, защото малко рано ги слушаме казвам. Ви, защото... Пък те след това се доказват, че съм била права в прогнозите. Да. Оформи се новата социал-демокрация. Тя беше инженерно планирана, но тя постепенно вече се реализира. Новата социал-демокрация се планира инженерно да бъде в съчетание между старото БСП, което носи класицизма на лявото, популистския либерализъм от Продължаваме промяната и изпразненото от десен антикомунизъм ДСБ и ДБ, където е останало само на практика като съдържание Христо Иванов и Зелените. Тоест,
Те дават, да кажем, евроатлантически и натовски привкус на този нов социал-демократичен алианс. Той още не е осъзнат от всички играещи. Те се обединиха в предишното правителство срещу ГЕРБ. Но реално виждаме, че не само анти-ГЕРБ политиката ги обединява. Тя ги обединява и по принцип по-голяма синхронност в другите политики. А дали ще изтече много голямо политическо време, за да се реализира всичко това? То вече се е реализирало. То реално виждате, че ДБ, ПП и БСП категорично застават и формират един екип, който е против. Да. Евентуално останалите, които биха могли да направят някакво правителство. Тоест, много ясно се получи този нов социал-демократичен повей, да го наречеме. Проблема тук обаче се осъзна от Корнелия Нинова, защото този нов екип не предвижда Корнелия Нинова като лидер, според мен. Да. И тя го разбра. Затова и чисто себезащитно реагира много силно и много точно по отношение на самата себе си, отделяйки се от ДБ и ПП, подкрепяйки старите партии, за да може да отграничи себе си и собственото си лидерство от обмислени инженерингов проект. Каза нещо много интересно, цитирам по памет, когато продължаваме промяната, още не са съществували. Ние сме се борили против статуквото. Тя това го има много като стара теза. Не е нейна нова теза. Тя вече не обслужва. Четвъртото нещо, което исках да отбележа, какво се случи, защото казахте много динамична, наистина много динамични три дена. Случи се, че видяхме, че вече крайното агресивно говорене е неефективно. То се обръща срещу тези, които го използват. Така е. И в крайна сметка резултата е, че тези, които изглеждат по-колаборативни като говорене, независимо от шанса им да постигнат колаборация, биват позиционирани по-добре в евентуална нова предизборна кампания, ако продължат същия дух. Но има и следващи неща, които трябва да се кажат. Много важни това, че посоката на кампаниите, вижте къде отидах даже, ама задайте въпрос, защото мога да разсъждавам дълго. Според вас всичко това, което вие казвате, ме навежда на мисълта, че е крайно време като че ли да се отдалечим малко от лидерските партии, а да бъдат създадени наистина истински партийни структури. Ами в зрялите политически субекти е истината. Да. Истината не е в младите воинстващи либерални формации. Защо? Подчертавам думата либерални. Защото във всички изследвания на големите процеси в света, които вървят, говоря за процесите, които се случват в демократични системи, не в тоталитарни системи, не в затворени, а в отворени системи, беше, че както е казал Фукуяма, либерализма отваря върха на демокрацията. Той ви дава свободата във всяко едно отношение. Той прави равни всичките. Той дава шанса всеки да има претенция и да има възможности. Да, обаче излезе, че сега би трябвало да сме стигнали до върха на черешката, докато абсолютно никой в света и особено в развитите демокрации не се чувства така. Следователно, либерализмът е стигнал своя крах. Ама ние вече няколко години произвеждаме едно и също след всички избори. Не е едно и също. Започнахме с това, че то не е едно и също. Реално не е едно и също. Реално това са политически партии в различно властово позициониране. И на базата на това различно властово позициониране с различно самочувствие за искане на властта. Но какво се случва, когато либерализма е приключил? Идва темата на урбанизма. Орбан е темата на света в момента. Под Орбан имам предвид символиката на консервативното мислене. Символиката на това, че човешкото същество се умори от генерализация, от глобалност. Човекът живее тук сега, в собствената си къща, в собствения си регион и защитава собствените си интереси преди да почне да защитава световните. И когато неговите собствени не са защитени, той не желае да защитава световните. Така че в момента се вмества в особен преход, който трябва да бъде менижиран. Да. И аз за това го говоря това, тъй като влизайки в нов етап,
трябва да се мисли и процеса на развитие на демократичните системи, както и евентуалните послания в евентуални бъдещи преизборни кампании, тъй като ако не се усети потребността на отделния човек, какво да му се каже, как да отговориш на проблемите му, отново ще отидаме към криза и ще се върнем в обратната посока. Понеже споменахте Орбан, той вчера е казал нещо много интересно. Европейския съюз може да завърши като Съветския съюз. Да. Това е много интересна теза, но в същото време предизвика големи вълнения. Да. Както го казва това, обаче не иска да напусне Европейския съюз. Да. Нали? Значи хем го критикуваме, хем искаме да сме там. Хем се опитваме да си защитаваме националните интереси, хем се опитваме да използваме Европейския съюз максимално от гледна точка на националния интерес. Това е мисленето. Разбира се, Орбан е преход. Преход към съвременния консерватизъм, но трябва да може да се усети какво се случва от нашите политически лидери. Не съм много сигурна, че го усещат. А дали ще можем да наистина да го усетим и ние, избирателите? А зависи от политиците. Зависи от политиците. Много е важно в такъв момент да имаш пулс върху настроенията на собствените си избиратели и да знаеш, че не винаги обаче трябва да следваш на 100% тяхната емоция. Защото те могат да бъдат управлявани и те трябва да бъдат управлявани. Затова те избират, за да ги управляваш, а не за да ги следваш. Но политиците не им е лесно в този момент. Вие видяхте какво стана и в българския парламент. Можем ли да говорим за една, макар и малка, политическа криза? А ние сме в постоянна политическа криза. Ние щом не можем да изберем председател на парламента и толкова трудно го избрахме, след като се питаме дали въобще ще направим правителство. Очевидно, че ние сме в политическа криза. Добре, от тук нататък какво следва според вас? Вижте, има два варианта. Или няма да има правителство, защото парламентът ще функционира, ако има правителство, нали? Така, все пак. Да. Или втория вариант е да има правителство за кратко. За кратко. Пак ли? Да. Но това правителство за кратко може да бъде експертно, може да бъде правителство на малцинството и фактически смисъла на правителство на малцинството и на експертното правителство е да се намерят на базата на това, което направиха двамата преговарящи Росен Плевнелиев, президента Плевнелиев и Соломон Паси, на базата на техните преговори, допирателните, които могат да се намерят и то консенсусните допирателни. Т.е. там, където няма да се бориме за различни политики, и как да изпъкнем на база на дебата, а там, където наистина ще имаме консенсусно решение на съответни проблеми, проблеми свързани с бюджета няколко и проблеми свързани с някои политики, с плана за възстановяване и развитие. Ако се намерят такива, при които може да се постигне консенсус, то по тези теми може да се получат тези мнозинства при гласуването, даже и при правителство на малцинството. Добре, аз сега, докато ви слушах, си спомних за речта на президента Радев по време на откриването на 48-то Народно събрание. Той каза доста силни неща и така може да вкара в сериозни противоречия представителите на отделните партии. Не. Радев в момента в тази този проблем, в това поле на кръстосване на шпаги и на търсене на мир, много малко играе. Той играе през служебното си правителство. Да, но не с Корнелия Нинова каза да спре да се меси във вътрешните работи на БСП. Точно за това политическите партии, които виждате, които са участвали в преговорите с преговарящите, са подчертали, че темата за промяна, конституционна промяна на управлението на държавата въобще не може да стои като въпрос. Значи, тези партии биха направили всичко възможно, за да не дадат карта в ръцете на президента. Да.
Така, каква е, ще бъде ролята на Продължаваме промяната според вас при съставянето на следващото правителство? Е ли възможно те да останат извън борда? Те в момента все повече попадат в изолация. Именно поради тактиката им, която са избрали, тази агресивност и отрицание на всичко. Сега аз допускам, ма това са, това са приказки, че има вътрешно така, противоречие вътре в самата партия относно подхода, който трябва да предприемат. Но тъй като аз по принцип съм убедена, че Продължаваме промяната като лидери, а това е предимно Асен Василев, и техните избиратели, има кохезия, има връзка, има синхрон. Избирателите им са много агресивни, те са много мразещи. Те летят на крилете, на черните криле на омразата. Някои тях се мразят и помежду си даже. Да. Тази омраза трябва да се символизира, т.е. тя трябва да се да има образ. И затова цялата тактика на отрицание и на уж формално търсене на съгласие, много личи, че е формално при Асен Василев. Той не може да излезе от картината на противопоставянето, тъй като е убеден, че трябва да запази поне тези хора, които в момента се Продължаваме промяната, и да отговори на тяхната емоция. Затова и наричам тази група деструктивна. И не виждам как ще си дадат позитивна енергия един на друг. Те ще се само изядат, деца казва. Добре, след това е толкова труден избор за председател на българския парламент. Виждате ли, че ще бъде съставено пък по-лесно правителство за следващите години, примерно? Между другото, в тази картина на Демократична България е доста трудно. Ясно е вече БСП, ясно е ПП. А на Демократична България е трудно, защото изглежда, тя ще почне да разбира, че е на страната на една група, която е доста деструктивна. Но, за съжаление, вече много силно идентифицирана с нея. Така че това е изходът. Задавате въпроса? Задавам въпроса дали ще бъде съставен кабинет, дали ще имаме правителство. При тези, наистина, разправи, които видяхме, направо да си го кажем. Или експертно, или малцинството. Това е вариант. На малцинството възможно ли е да съществува по-дълго време? Може да съществува с ясен период, да, в който се изпълняват примерно 7-8 неща. Включително бюджета, включително, както казах, политиките, свързани с плана на приемането на тия закони, да, с плана, например, за възстановяване. Това е. Нищо повече от това не ми могло да направи едно правителство на малцинството. Да, защото ето, например, БСП казва, че правителство с ГЕРБ, ДПС и Възраждане в никакъв случай. Невъзможно. Да. Но в същото време допускам, че ето, отделни политики, БСП и ГЕРБ, могат да гласуват. Давам пример. Гласуването, приемането, промяна на начина на гласуване. Приемане на смесено гласуване. Да. Това удовлетворява и ГЕРБ, и ДПС, и БСП. Тази връзка, тази контактна група, която бе създадена, дали ще изиграе някаква положителна роля? Винаги говоренето изиграва положителна роля, ако можеш да контролираш, да, негативните си емоции. И можеш да слушаш и да говориш разбираемо. Тоест, цялата тая комуникация предполага обективно слушане и ефективно говорене. За тези, които искат да слушат. Но точно това ще да би бъде допълнението. Но за тази цел трябва да искаш да го направиш. Тоест, да нямаш скрити мотиви за деструкция на процеса. А ако ги имаш, тогава няма да се случат. Добре, възможно ли е да се върне така по-нормален дух на парламентаризъм в Народното събрание? Той почна да се връща. Да. Той почна да се връща. Аз забелязах, че изведнъж, преди да изберат сегашния вече председател на парламента, почнаха да говорят по-бавно. Първо. Да. По-минаващо думите през ума и сърцето. И да има повече почивки за обсъждане. Второ. Да. Трето, почнаха да отразяват страховете си. Mm-hmm. Почнаха да усещат другия какво мисли, аз какво искам да кажа, другия какво може, къде е проблема, и то обективно да го разказват проблема.
В този смисъл мога да похваля почти всички изказващи се. Та даже и Продължаваме промяната се опитаха да бъдат такива. Вкарвайки идеята, ако си спомняте, за критериите за подбор на председател. Да разглеждаш критерии, това за си е... За диалог, за конструктивизъм. Използваха думите конструктивизъм. Разликата е в истинската мотивация. Искаш ли да го направиш или не искаш? Приказваш просто думи или влагаш в това, което казваш и правиш, истинско желание? И един последен въпрос. Започна ли да става по-устойчива нашата, смея да кажа, млада демокрация? Не. За съжаление, не. Ние в момента продължаваме да сме все още в риска към връщаме към авторитаризъм. Защото няма демокрация, която да върви само напред. Да. Тя отива напред и се връща, отива напред и се връща, защото винаги битката между мнозинството, което бива управлявано, и малцинството, което управлява, е безкрайна. В тази битка, тази битка няма начало, няма и край. И ако мнозинството се откаже от властта си, винаги отиваме към авторитаризъм. Да, но пък тези хора, които изпратихме в новия парламент, да оправдаят доверието на хората, които са гласували за тях. Това е твърде пожелателно, за да бъде реално. Да. А виждате ли в скоро време така правителство? Виждам ли правителство? Нали ви казах? Има шанс. Добре. Обективно казвам, че има шанс. Аз шанс виждам. И наистина въпросът е доколко, примерно, едно БСП ще осъзнае, че другото антипоставянето, влизането отново в рамката на и ще продължи да се справя с този проблем, че влизането в Продължаваме промяната екипа и Демократична България на практика създава наистина нова конструкция лява, без Корнелия Нинова. На практика страха на Корнелия Нинова да не изпадне може да вкара и да помогне на бъдещото правителство. Защото Искрен Арабаджиев в едно интервю днес каза, че все още Продължаваме промяната, не са затворили вратата на БСП. Започват да стават интересни неща. То по-важно е БСП дали ще им затвори вратата окончателно. Mm-hmm. Тоест не Продължаваме промяната, е въпроса. Проблема е в БСП. Ми добре, много ви благодаря. Очакваме ви в най-скоро време да продължим, защото много бързо се променят... нещата в нашата страна. Да ви пожелая една успешна седмица. Мерси. Все пак е понеделник. И се надявам на вашите наистина интересни коментари, които правите пред нашите зрители. Благодаря ви, госпожо Христова. Професор Христова, благодаря.